Скъпи приятели, за да обобщя всичко, което вчера споделих от сърцето си с вас в последните клипове с поучения, които качих на моята стена, искам днес да прочетем заедно едни от прощалните последни думи на великия апостол Павел. Ще четеме от Деяния, книгата Деяния на апостолите, 20 глава, от 18 стих. И като дойдоха при него, рече им: вие знаете по какъв начин още от първия ден, когато стъпих в Азия, прекарах всичкото време между вас в служене на Господа с пълно смирено мъдрие, с сълзи и с напасти, които ме сполетяха от заговорите на юдеите. Как не се посвених да ви изявя всичко, що е било полезно, и да ви поучавам и публично, и по къщите, като проповядвах и на юдеи, и на гърци, покаяние спрямо Бога и вяра спрямо нашия Господ Исус Христос. И сега ето аз, заставен духом, отивам в Ерусалим, без да знае какво ще ме сполети там, освен че Святият Дух ми заявява във всеки град, казвайки, че връзвания и скърби ме очакват. Но не се скъпя за живота си, като че ми се свиди за него, в сравнение с това да изкарам пътя си и служението, което приех от Господа Исуса да проповядвам благовестието на Божията благодат. И сега ето аз зная, че нито един от вас, между които минах, да проповядвах Божието царство, няма вече да види лицето ми. Затова заявявам ви в този ден, че аз съм чист от кръвта на всички, защото не се посвених да ви изявя всичката Божия воля. Внимавайте на себе си и на цялото стадо, в което Святия Дух ви е поставил епископи, да пасете църквата на Бога, която Той придоби със собствената си кръв. Аз зная, че след моето заминаване ще навлязат между вас свирепи вълци, които няма да жалят стадото. Дори от самите вас ще се издигнат човеци, които ще говорят извратено, та ще отвличат учениците след себе си. Затова бдете и помнете, че за 3 години ден и нощ не престанах да поучавам със сълзи всеки един от вас. И сега препоръчвам ви на Бога и на Словото на Неговата благодат, което може да ви назидава и да ви даде наследството между всички осветени. Никому среброто или златото или облеклото не съм пожелал. Вие сами знаете, че тия мои ръце послужиха за моите нужди и за нуждите на ония, които бяха с мене. Във всичко ви показах, че така трудещи се, трябва да помагате на немощните и да помните думите на Господа Исуса, как Той е казал: по-блаженно е да дава човек, отколкото да приема. Като изговори това, коленичи и се помоли с всички тях. И всички плакаха много и паднаха на шията на Павел и го целуваха, наскърбени най-много за думата, която каза, че няма вече да видят лицето му.